Ето, тя е готова. Искам леко да се движи. Така ще остава и ще остава да изстине. Ето така ще извадя. Да е леко рохътка. Ето така. Ще остава сега да изстине. Тя ще и поспадне малко. Мека, крехка, пухкава, идеална работа. Много хубаво нещо. Аз страхотно я обичам. Не обичам да е плътна, да е твърда. Здравейте! Отдавна си кана да направя някакъв десерт. Не съм много по десертите, но пък харесвам един стар десерт, който отдавна сме спрели да си го правим и това е млечна баница. Нещо съвсем бързо, елементарно и много вкусно. Използвам 200 грама ювка, използвам литър мляко, 250 грама захар. Тук съм сложил около 50 грама масло, 4 яйца. Това е правилото. На литър мляко, 250 грама захар и 4 яйца. Аз съм си сложил 5, защото двете ми са по-различни, тия са ми домашните, затова ще сложа 5 в случая, но те се равняват на 4. Какво правя в случая? Така както си е маслото, изсипвам корите и сега ще ги сложа да се запичат, ще ги обърквам малко с маслото, ще ги запека за около 5-6 минути, не повече. Фурната ми е на 180 градуса, долно-горно печена. Докато ми се печат корите, слагам захарта, разбивам хубаво. Няма да го затоплям, не е необходимо. След това чуквам яйцата. Ето, това ми е малко, затова съм от моите ще сложа 5. Разбивам и тях хубаво. Так му докато разбивам и яйцата, ще да разбия и захарта. Между другото, някой ме беше подсетил в коментарите, че да направя млечна баница. Ето, тя е нещо съвсем елементарно. Много хора си го приготвят вкъщи, предполагам. Но е такъв по-стар десерт и затова реших точно него да направя. Така, разбърквам корите. Ще се умешат и с масълцето. Ще ги изчакам да направят цвет. Така, разбърквам си още малко сместа. Не забравяйте, че под клипа има опис, който може да свалите продуктите и да готвите. Така, сега ще извадим. Вече трябва да са ми се запекли корите. Да. Ето. Им трябва много малко. За да сте сигурни, че са се изпекли. Е така. Като натисте и те се чупат и са хрупкави. Затова сега така, че ми пари тавичката. Изсипвам сместа. Така. А сега ще ги натисна малко да са във водата, в сместа. Така. Всичко е в сместа. В фурната на 180 градуса за около 30, максимум 40 минути. Така, после ще ви покажа до каква степен я пека аз баницата. Нали, на 180 градуса, долно-горно печене, между 30 и 40 минути. Понеже искам да си украся това баницата, е така, виж какви хубави капини имам тук, съм си насадил. Направо са чудни. Едри хубави ме.
Тия не всеки има такива. Ето, тази е озряла. Така, 30 минути са минали. Баницата ми е станала. Гледай. Така, искам леко да се движи. Ето, тя е готова. Искам леко да се движи. Така ще остава и ще остава да изтине. Ето така ще извадя. Да е леко рохът. Ето така, ще остава сега да изтине. Тя ще и поспадне малко. Така, моята млечна баница е поизтинала. Сега ще я срежеме. А не е най-подходящия нож, ама... Така много голямо парче ще отрежеме. Ето. Точно млечна баница. Хубава. И сега. Малко пудър захар. Ето така. И украсявам с домашни капини. Ето. Как се е получила мека, пухкава, идеална работа. И да е време да опитаме моята баница. Ето. Ето как е. Мека, крехка, пухкава, идеална работа. Много хубаво нещо. Аз страхотно я обичам. Не обичам да е плътна, да е твърда. Искам да е леко, мекичка, затова я оставям по-рано. Вадя я малко по-рано, оставям я да изстива, да се стегне и така. Ако ви е харесала моята млечна баница, елементарна, последвайте ме в канала и се абонирайте.